Гатака ще раздава игри и фигурки. Така. Влизам на стрим. Влизам на стрима на Гатака. Защото той ще раздава игри и фигурки. Добре, Гатака TV. Влизайте на стрима на Гатака, за да си изтеглиме игрите. Той ще прави някакъв giveaway на игри, на някакви фигурки, брат. Има 45 секунди, така че влизайте на стрима на Гатака. Ако не спечеля нищо, това ще е 100% просто нагласено и ще репорт на Гатака. Как се пише в това? Гатака TV. Ще репортваш Гатака, бе, ти от си. Няма го. Муквай, бе, брат. Няма го бараш, бе. Гледай са. 4, 3, 2, 1. Честита нова година! Добре, бе, брат, какво гледаме? Гатак? Какво е това? Брат, какво случва? Аз това се чува. Чай го питам. Не, то 100% гледай са. Аз се обзалавам, сега ще забави още малко и ще дори такъв ще... машини, съжалявам. Няма да има стрим. Не, имахме технически неизправности. Имахме технически неизправности и тук сега опитваме да оправим нещата. Сега ще раздадеме, ще оправим и тако. 100% е така, нещо такова ще каже. Не се е насрал, Гатака е готин, брат, стига. Просто ги хващам и ги изхвърлям. Опа, чувате ли? Чакай. Значи правим респективна проверка дали има някакви хора на стрима. Ако няма, да си ходя и аз. Някакви хора така. Ако няма никой тук, аз какво да правя? Да си ходя. Май. Значи преброих поне 2 човека. С мене ставате 3. Майко. Ето го. То Магнус стиха. Така е дигнал килца. Много ми е драго да ви видя. Отново момчета и момичета. Хуп, Брайан, добър вечер. Добър вечер. Така, добър вечер. Всеки кой си бети на тебе. Да, то събрах 1000 човека в този giveaway. Да му еба майка. Човека ма с 171. Има още 5 минутки. В 171 човек. Да, страхотно. В 9:35 ще пак е по-голям шанса. Да, по-малко от 1%. Записвайте се, за да го направите, просто разснете нещо в чата. Буква, цифра, дума, няма значение какъв език. Ако някой от вас говори еврит, напишете го на еврит. На еврит ли? Знае мандарин, напишете го на мандарин. През това време обаче... А цигански, който знае? Ево. Фолоу на пича, ама няма го Гатака да ти каже името. Айде, до Хайзен. Всички тия парачоци дойдоха на стрима на Гатака бате само заради giveaway. Ние сме тук истинските хора и чакахме у нашия на реклама 10 минути. Дето вървеше тъпия космос. Ние сме истинските хора. Съжалявам, пичо, Mortal Kombat ще е при мен. Това пише хубаво, Брайан. Машини трябва да раздаваме, чакайте! Раздаваме. Машини, първата игра, Mortal Kombat 11, отива при 3, 2, при мене. 1... Хубаво, Брайан. Майко. Каква е тази мърша, бе? Баба Ица. Машини, една възрастна дама, Баба Ица. Не, шегува се. Чакайте, не ми вярвайте. Баба Ица спечели фигурка. Най-малко заслужава играта, брат. Marvel's Avengers. Добре, аре. Тази игра вече е при мен. Играта, разбирам, си справи сървърите. Но, честно казвам, аз... Защо спряха сървърите? Защото никой не ги играше. Честно казвам, ма ние имаме, Брайане. Това беше всичко. Аз лично направих също. Дай ми, брат. Искам да спечеля нещо. Имахме технически проблеми. Аз по-скоро фигурка искам. Машини, втората игра, Marvel's Avengers, отива при 3, 2, 1, почти 1. Няма едно още. Едно. Един дидо. Разбира се, смисъл някакъв смешник. Идаче, аз игра не искам, ама Millennium Falcon на фигурката няма да откажа. Аз много е готина фигурката, между другото. Да знам, че всеки, който е тук... Между другото, много добре са принтирани фигурите, наистина. Искам Леди Димитреско. Брат, той може да не е много голям контент креатор, но го прави готино, между другото. Да, чила, но... Значи на та... на X-Men... X-Менската е много брутална, бе! Да. Когато някой спечели... Да, или Танос или X-Менска. Дем. Тя вади бати чепика, бат. Машини... Мисля, казва някакви прави, има готини работи. Кой спечели, бе? Какъв е то Бирдмен? Никога не печеля аз, брат. За Дедпул. А вие готови ли сте за още една фигурка? Искате ли още една фигурка? Айде, газ. Айде. Значи, моля те само една фигурка, пали и свещичка. Това пише реклама. Айде, машини. Не, чакайте, вие не искате. Добре. 3, 2, 1... Римбо БГ. Некъв. Римбо, паца честито.
От майка му първо ще иска самолетиска. машини. Това ли беше? И аз избере Rainbow BG фигурки и раздавам още една. Айде. Айде, добре. Казал си. Добре. Машини. Айде. Още една фигурка. Готови ли са на трета фигурка? Готови сме, айде, трета фигурка. Давай. Фигурки. Машини. Айде. 3, 2, пак 2, 1. Зигзаг. 9-1. Баце, честито.